Здравейте! Аз съм Тодор Христов от novavizia.com и днес ще ви покажа двата основни начина, чрез които можете да се абонирате за получаване на безплатни известия с анонси за всички наши най-нови статии и материали, които публикуваме на ежедневна основа в novavizia.com. Ще направя това, тъй като през последно време непрекъснато получаваме, било чрез имейл или било в лични разговори с различни хора, запитвания от сорта на: как мога да се абонирам за известия от вашият сайт чрез RSS? Други хора питат: какво е RSS? Трети пък питат: опитахме се да се абонираме чрез имейл за вести от вашият сайт, но не се получава. След като направихме абонамента си, не получаваме никакви новини от вас. Защо е така? Какво става? Чрез тази кратка видеопрезентация ще се опитам да насоча вниманието ви към двата основни начина, чрез които можете да се абонирате за получаване на известия от novavizia.com. Обърнете внимание на секцията Безплатен бюлетин и RSS. Тук има една оранжева иконка и именно тя е начинът, чрез който можете да направите абонамент за получаване на известия от novavizia.com в предпочитаният от вас RSS четец. За целта предварително следва да имате регистрация за RSS четец, ако този RSS четец използвате онлайн, или да имате свален на вашият компютър софтуер, който да представлява RSS четец. Веднъж след като това е направено, следва да натиснете и оранжевата иконка. Ще ви се отвори този екран. В този екран виждате няколко малки бутончета. Натиснете онова от тях, което е вашият RSS четец. В случаят, например, аз използвам RSS четецът на Google Reader, и затова, ако искам да направя абонамент за известия от novavizia.com, ще натисна бутончето, на което пише Google. Ще ви се отвори този екран. В дясната част на екрана има бутон Add to Google Reader. Именно това е бутонът, който следва да изберете, ако искате да се абонирате за novavizia.com чрез RSS четец. Ето как става това. Натискаме синият бутон "Добави към Google Reader" и се отваря екранът на Google Reader, където можете да видите всички най-нови статии и материали от novavizia.com, подредени в хронологична последователност. Но нека се върнем обратно в novavizia.com, за да разгледаме втората възможност за абонамент за безплатни известия с анонси за най-новите материали от нашия блог, а именно абонамент чрез имейл адрес. Това може би е по-опростената и по-разбираема форма за абонамент за онези читатели, които не са технически грамотни в особено силна степен, не ползват RSS четци и предпочитат по-класическа технология за получаване на вести от един или друг любим сайт. За да се използва тази опция чрез имейл, следва в това поле да наберете вашият имейл адрес, след което да натиснете бутончето "Абонирам се". Ще ви се отвори нов екран, в който единственото, което трябва да направите, е да наберете ето този код в това поле и да потвърдите абонамента си чрез натискане с мишката върху бутона Complete Subscription Request. Веднъж след като сторите това, на вашият имейл адрес ще получите един имейл, в който ще има един линк. Натиснете с мишката върху този линк и по този начин ще потвърдите желанието си да получавате известия от novavizia.com на периодична основа. Искам да ви насоча и към още една възможност за абонамент, отново чрез RSS четец или чрез имейл, само че не от тази част на нашия блог, а
вътре в всяка една от статиите, които се публикуват в NovaVisia.com. Нека отворим тази статия. В нейният край ще видите отново познатата ви секция за абонамент чрез RSS, било чрез тази иконка или чрез този линк, или чрез имейл, където трябва да наберете вашият имейл адрес и да потвърдите чрез бутона "Абонирам се". Това бяха двата начина, по които можете да се абонирате и да получавате на периодична основа известия от нас. В случай, че имате някакви технически проблеми или затруднения, които ви пречат да получавате известията на NovaVisia.com, винаги чрез формата за контакт, която се намира тук горе, нека да я натиснем, можете да влезете във връзка с нас и да отправите вашето запитване. Стига да можем, ще се радваме да ви бъдем полезни и да ви помогнем да ни следите с всички наши най-нови материали и публикации. Обърнете внимание, че близо 1300 души вече ползват услугите било чрез RSS четец или чрез имейл и следят на ежедневна основа вести от нашия блог. Ще се радваме много, ако и вие станете един от тези абонати и ако материалите, които публикуваме, ви помагат във вашето професионално развитие, кариера или бизнес. Това беше всичко за днес от мен. Желая ви всичко най-добро!